Опа, сме на Шела. Пак на нова. Супер. Ти вече се познати между ти вече си тия характери, където се показва. Пешка, кажи какво правиш сега? Правим с чилкичи. Много си добре, брат. Откъде са? Декатлон, любимия магазин на шефа ми. Промокод има ли? Промокод е отдолу като за 20% съвка. Не. Ама нищо е, това са номера, брат, че ме посъветваха. Не, посъветваха, ама че не е хубаво, брат. Не, снимай, какво искаш? Не, брат, някой да вземе, някой... Да кажа, той имам глоба. Здрасти. Някой да каже къде отиваме. Отиваме на Бяла река, не сме ходили там. Отиваме за Бога. Човека за влога. Криска, къде отиваме? Отиваме към Бяла река. Браво. Една от две коли пристигна, само къде другата някъде объркаха пътя и сега ще ги чакаме направо на Бяла река. Отдолу има едно ресторанче. Кръчма. Бебе, ела кажи нещо. Чакаме другите да дойдат при нас, защото ние пристигнахме малко по-раничко. Аз това го обясних вече, че не чудя. Не. Добре, дай да се снимаме късен сват. Чай да снимаме тук между нас Балкана да се вижда. И то не се вижда много, но има много яка мъгла и се надявам да я фаним. Стъпа в нещо много гадно. Кажи нещо за кокошките. За кокошките нямам, за козичките и овцичките имам много хубави. О, има бебита. Да, И сега тъпо ли е да зумна? Аз пък ще зумна. Това как ми се кара. Ей, те идват към тебе. О, това малкото черното го искам. О, да, това е за мен. О, боже, ми си набял на опашката накрая. Да. Те са инстални за подарим. Това другото и той има бяла на опашката. Това да не е майка му. Много са хубавички. Ай, боже. Много са яки. Да, гледа един хорор филм за едно дете овца. Виж как човек смисъл с овча глава. И убие майка си, и баща си и всичките. И ги изтрепа. Ето остро гата. Пешка толкова, нападните си човека. Не. Мен ме страх нещо. Боже, сега ще му чупат апарата. Бобе, пази се. С тази шапка не мога влогам. Не, просто не е. Реюнайтед. Намерихме се. И сега след кратко изгубване, почти сме стигнали. Където трябва да стигнем. Изгубихме ли се, бебе, защото слушаме? Само мене! Може да се правиш. О, това е някакъв крайен сървайвър. The Walking Dead е гледал много. За биопродукт. Това е нашата туристическа скамейка, пейка. И започваме, най-накрая открихме мястото и сме готови да започнем нашето ядене и пиене. След това ще го изгорим. Бебче, дай за влога на здраве. Айде. Шка хапнахме ли? Може да пада ли? Много яко. Тръгваме ли? Ние тръгваме към Национален парк Централен Балкан. Те само по един път. Бе, то трябва има парабола. Брат, аз съм тежък, брат. Хеви хитър, един път. Такива 4-5 пъти да ги удрям. Да, все това работа. Даже водата дава задна. Да, той е 5 пъти. Хайде да видим. Свай! Браво! Тървете миналка. Седем пъти. Какво трябва да биш 7 пъти?
Зелени ли бяха? Пет бяха. Еди, няма нищо. Всичко е до камъка според мен. Чакай. Виж, това е камъчето. Чакай. Явно не е. Камъка на живота. Хайде. Това беше пътеката, не? И тук е тръгна надолу. Дай, че до написат къде е скиване. Аз съм се напил там, ама... Дай да един ден. Ето така да го полука, аз знам че е. Център Джендема. Веце! Ай, там е туалетна. Бе, туалетната е насякъде. Веце е там. Кълболка. Да. Искам кафенци! Огън. Дай ми кафенци! Те ще видя. Оле. Лошо. О, не. Сега добре. Уникално изглежда. Боби, виж как изглежда. Нали? Виж тук. Иха! Брутални са наистина, гледам. Ти като ти качва, райското не си да го качва тук. Не, от паниците почваме. Ти съм за като Киро Брейк. Фотографа. Видеографа винаги последни. Точно като Киро Брейк, не знам дали Тук двете са на едно и също, обаче това е по-тегав старт, пък това е по-умерен старт. Той е тега жълто, сваляш пътеката точно за 5 минути. Аз като се връщахме... Това надолу? Да, на връщането е. Тук за точно, айде 5 минути, ама половин час. Пешката изглежда много бета. Не, да, как те е? Бета изглежда. Ох, чакай, се назаре. Искам кафенци. А те залечи да се вика сега как така е. Той не се вижда. Един ти излага, вижте. Обичам кафенци. Искам кафенци. Чакай! Сено небесно си гледаш в това. Сено си на Хавайта и така е репенеш. Топ. Много яко. Ето, не те снимаха, братчета. Как е тук, харесва ли ви? Харесва ли ви тук? Фотосесия за марката Форев. Спонсорирани сме от Barbershop Control. Тео, къде отиваш, бе? Къде отиваш? Аз искам.
Какво ще говорим? Много? Не Криска няма да каже. Криска, ела кажи нещо, че трябва да кажем нещо. Много хубава е пътека, много хубава река. Змия. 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 Никой няма го гледа това влог, брат, същията. Някой да каже виц. Или аз. Ти си. Аз ще кажа много то виц. Руснак го разказвам. Не, това е много дълго, брат. Вица е за Томи Джеймс на Наталия. Добре, как ти да? Искаш аз да държа, аз да пробвам. Давай. Ай, спън напред. Само трябва. Тъй, вице е следния. Ако се съверите, винаги съм искал да бъда българ. Вице е следния. Мъж и жена правят се киш. Слушате ли? И нали, не са в много сериозни отношения. И жената му казва, нали, така и така, ходи вземи кондом, нали, да не стане някаква грешка, да не стане беля, да нямаме деца и така нататък. Още рано. И мъжът отива да взима кондом. Какво ще гледаш Бога, брат? Ще го разкажа на Бога, да. Ама, как ти да, мъжът отива да взима кондоми и отива в аптеката. И вижда един черен кондом, един обикновен кондом и един кондом на Мики Маус. И си казва, нали, дай ми на аптекарката, дай ми черния кондом. И решава да взима черния, отиват с жената, правят си киш. И какво става? Къса се този кондом, свършва вътре, надува се корема на тази женица. Ражда се това дете след... Аз казах ли кой кондом е избрал? Черния кондом. Ражда се това лапенце след 9 месеца. То цялото чисто черно и гледат го. Черно си го гледаме, какво да го правим? И... Оп. В бригадата голяма всеки бие като за двама. Ще го гледаме това лапе, нали? Черно ще го гледаме. Това лапе пораства, става на 7-8 години, 10 нещо от този рост, вече в съзнателния си живот, там първи, втори, трети клас. И оглежда се. И всичките му съученици почва да се пита защо всичките родителите им са бели и те са бели, пък моите родители са бели, пък само аз съм черен. И чуди се момчето, не връща се от даскала. Никой няма се смее на вица, брат, много тъп. Един ден... Да. Лапето... Лапето се връща от даскала и пита бащата, бе, тати, защо всички са бели, само аз съм черен и бащата нещо казва. Бащата казва, радай се, че не си Мики Маус. Чай да се дава, разказва го, ма да се изведат като на футболен матч. Много ми е приятно да съм тук. На мен още повече, братленце. Гледай каква гледка. Мали! Гледай какво става. Айфона за 3 бона, дали не снима? Това е... Тею Яворов. Абе, не искам да снимам чудо как прави цел поред. Ти пак ли ме снимай? Да снимам. Колко направя? 30? Давам чува по места. Ужас. Това е много страшно. Ну то бандит детето да се даде тук. А, ти ли беше? Не съм чул. Бандит? Ти си, да. А, не ти биш, да. Аз ти? Бантите. Ние. За ти. Ние. Ние ви... Че водата ми се раздава. Бебе, сега е тук като вървим, не ти ли прилича? Не ти ли прилича на тази норвежката пътека? Точно по етия в момента. Тук много са пазара, е тук точно. Тук като се зашва, дръж са. Не ти ли прилича на тази норвежката пътека, където правихме? Това ти ли прилича на Дяволския мост? Не. Иха. Покрива на беседката е пак пропален. Какъв покрива на беседката работи? Докато ти няма в мък.
Ей, тук сега спота, къде ще обичам малко. Еби, като си на тия спота, задължително внимавай. Добре. Направо на кисело краката. Сега си черни краката. Нормално, той е моите. Аре! Студена ли е? Ладничка е. Аз жълта чудо да не са пенали на бана. Ма няма кавля. Няма смисъл, да. Ти сега не трябва да се обуваш, да? Сега не трябва да се обуваш, да? Шортето ли? Да, шортето. Аз съм съучастник. Те ли топ? Съм върнем. Не ми освен и аз ли да знам. О, студено ли са? И ладничко е така, да не зарем тук. Влизай, отряс. Сега ти толкова бързаш, брат. Тук леда на хана, аз съм битно на това. Виж го той. Той е готов за джакузи. Не, много. Студена е. Та виж обувки, аз е тук стопвам краката. Ти ще ме докараш на конче да е толкова камък. Защото и ти ще обуя чорапа, брат. Я покажи как. Е топ е ко? Желик. Пешка, влез до е тука. До топки. Дой тук ела. До ревенджа, до ревенджа. До workout. Тя е ледена вода, да. Айде, браво. Нали влогваме? Ще го снимам. Значи много нестабилизирано снимам. Оп. Аз се изпуша докъм. Сега това, дали да го пусна на макс? Ми не знам да го слагам ли? Слагай. Стабилно ли е? Стабилка е. Айде, стабилки. Сега, как да разбера, беби, капака, по-бързо заври. На силен огън да го държа това е. Сета, Не знам дали не спусна чак силен. Защото това нали огледахме, че е бая мощно. Да, това е мощното. Сега. На умерен. Айде, Bear Grylls. На умерен огън. Искам да видиш как съм се опаковал яйцата. Едно по едно съм ги опаковал, да не се щупят, виж ги. Това майка ми ги опакова е така. Брат, защото брат по този поход. Май трябва малко да намалиш. Едно по едно. Знаеш колко е малко в момента? Огънчето. Айде, намалиш. Сега е съвсем малко, сега едва. Не чакам. Само яйца ли имаше, брат? Само яйца ли? Не, че е малко. Ние нямаме нищо. Брат, аз просто викам да не я взема много храна и Аз имам нудали в колата, брат. Можеш да ги Къде ги взе? Не знам, що. Те са за екстрим вече, там нещо като стане по-епично. Те спирам влога. Не съм много лош влогър, добри кадри удрям. Усилвам още. Усили, сега трябва да сложим малко сол. За да стане по-бързо. Добре, начава се. Остига, това е тук. Ще го оставям. На Джим Бим. Панахте ли? Так. Чакай. Пешка! Ела виж на каква марка ми е това. Да видиш на каква марка. Да запалиш. Първия влог, къде беше? Май във Велинград. Да. Джим Бим опадка. Тя направо си закипя.
доста трудоемко. Бебе. Помоги ми, подай ми другата. Падна в стата. Където освоена. Обичам там много. Yes. Да, то си личи. Паднахме батериите. Таман се пуснахме от екопътеката наобратно. Сега имаме сигурно половин час до колите да вървим, но не говорихме много, защото предпочитахме да се насладим. Така ли е, бебе? Така е, да. Хапнахме, починахме си. И това беше нашия ден. Невероятен. Тежка, нещо Бойсанка? Няма сила момчето, но това е. Като се видях, толкова се наудил с тази турба. Аз съм боса. Това е милион Бошката! Бошка, виж каква изкуство върха, брат. Чакай, аз съм част генга с качулката. Не, той как държи тази бира като мъртъв свеж. Бог да поживи дикатлон. Криска, Откроявам се най-много си. Заваля по-силно е. О, ляк са! Ма дъждобана ма спасли, между другото. Ева, дикатлон.